Арестът на P. Diddy се превръща в огромен скандал, който е на път из основи да разтресе шоу-бизнеса и политиката. Това ли е човекът, който е контролирал повечето известни личности като марионетки и ги е карал да правят някои извратени неща на партитата си? Кой изобщо е P. Diddy? Кои са известните замесени лица в скандала и защо изведнъж цялото медийно пространство буквално гръмна? Останете до края, за да разберете. Дръснете ми набързо един коментар долу, за коя друга известна личност искате да научите 50 факта. Давайте да започваме. Истинското име на P. Diddy е Шон Джон Компс и се ражда на 4 ноември 1969 г. в Харлем, Ню Йорк, което ще рече, че днес е на 54 години. Майка му Джанис е била модел и учителка, докато баща му Мелвин Компс е имал тъмни връзки с подземния свят. Той е бил дясната ръка на известния тогава наркобос Франк Лукас и е бил въвлечен в няколко криминални дейности, като например трафик на наркотици и мокри поръчки. През 1972 година, когато малкият Шон е бил само 2 годишен, баща му е бил застрелян, докато се е седял в колата си. След трагедията семейството се премества в друг район на Ню Йорк, а малкият Компс расте като хулиган и има чести срещи с полицията. Когато е само на 12 години, той започва работа като пощальон, купувайки вестници от будките и продавайки ги на по-възрастните граждани с печалба. Предишният му псевдоним, ако си спомняте, е Puff Daddy, като това Puff се говори, че идва от постоянното му повтене като малък и честите му изблици на гняв. Според разказите, уж майка му го нарекла така, но през годините той често сменя псевдонимите си, като минава през Puffy, Diddy, Brother Love и последното, разбира се, P. Diddy. Още от малък Диди се е интересувал от музиката, а по време на следването си е организирал всички студентски партита и събития, което му печели слава и му помага да пробие в тази индустрия. В крайна сметка той е изоставил учението си и е започнал да преследва музикална кариера. След няколко месеца е бил нает като стажант в Uptown Records, собственик на който е рапърът Андре Харъл. Много бързо Компс успял да впечатли цялото ръководство с иновативните си идеи, но заради разногласия с борда, по-късно бива уволнен. Така през 1993 г. той решава да основе своя собствена продуцентска компания, която кръщава Bad Boy Records. Първият известен нейн кадър става Notorious B.I.G., който за много кратко време успява да пробие в света на хип-хопа. Постепенно Bad Boy Records станала символ на успех и много изпълнители, включително Марая Кери и Usher, станали част от нея. През 1999 г. Диди започва любовна афера с не кой да е, ами Дженифър Лопес, която започвала да пробива в света на музиката и то с негова помощ. Смята се, че мозъкът зад конкуренцията между източен и западен бряг, East и West Coast в САЩ през 90-те, е именно Диди, който искал да манипулира феновете, предизвиквайки по-голям интерес от двете страни, с цел печалби, разбира се. Един от повратните моменти в кариерата на P. Diddy несъмнено е свързана с враждата му с собственикът на Death Row Records, Шуг Найт, който представлява Тупак. През 90-те години на миналия век хип-хоп пазарът е бил разделен между двамата най-известни изпълнители – Notorious B.I.G. от изтока и Тупак Шакур от запада. Дълго време между двете компании се водил ожесточен конфликт, който довел до взаимни обвинения и дори публични заплахи. В крайна сметка, както знаем, се стигнало до смъртта и на двамата изпълнители. Тупак е загинал в колата си в Лас Вегас през 96-та, а B.I.G. е застрелян в центъра на Лос Анджелис само 6 месеца по-късно. След двугодишно разследване, един от служителите на полицейските служби в Лос Анджелис с името Грег Кайдинг излиза с публично изявление, че отговорен за смъртта и на двамата е именно P. Diddy. Според сведенията, рапърът е платил $1 милион за смъртта на Тупак, но доказателства естествено няма. През 2023 година обаче, или цели 27 години по-късно, най-накрая има обвинен за смъртта на Шакур. И много странно съвпадение, но именно тогава проблемите за Диди започват.
Явно е проговорил за някои неща, но за тях след малко. Личният живот на Диди също е изпълнен с много обрати. Той има цели 7 деца от няколко различни жени, като победителка в този сегмент е Ким Портър, от която има 3 дечурлига. След нея му се раждат още 2 деца, като последното е от неизвестна майка. Можем да кажем, че Диди доста си пада по лукса и бляскавите партита. Той се притежава частни самолети, яхти и имения на стойност милиони долари, но най-известното събитие, което организира ежегодно, е White Party. То привлича много влиятелни личности от целия свят, но скритите му фрик-оф партита наскоро лъснаха. Въпреки охолният си живот обаче, Компс винаги отделя огромни суми за благотворителност. През 2003 година участва в Ню-Йоркския маратон, за да събере средства за образованието на деца от Ню-Йорк. В крайна сметка, сумата надхвърля $2 милиона. Диди също така е един от най-активните поддръжници на свободен достъп до образование на всички чернокожи, като финансира и няколко стипендии. През 2016 година той дори основава училище, в което да се обучават деца в неравностойно положение. На 4 ноември 2008 година на името на Шон Диди Компс е поставена звезда в алеята на славата в Холивуд в чест на неговото влияние в музикалната индустрия. Въпреки че една от най-успешните продуцентски компании, Bad Boy Records е криела и някои тъмни тайни. През 1998 триото The Lox даде гласност на това как работят нещата в лейбъла и дори заявиха, че Диди им дължал солидна сума пари и ги държал там на сила. През 2020 година пък Мейс, който е една от звездите на Bad Boy Records, публично обвини Диди в манипулация на договорите и корупция. Шон Компс стана доста известен и в телевизионния ефир благодарение на реалитито Making the Bands. В него той търсеше нови кадри за продуцентската си компания и шоуто стана хит благодарение на трудните изпитания, които Диди им налагаше. Като цяло Диди и преди си е имал своите пикове и падения. Например, през 1999-та участва в престрелка в Ню-Йоркски клуб заедно с Дженифър Лопес, а след това били арестувани. Това е и основната причина те да се разделят, както се говори. През 2014 пък спор с рапъра Дрейк е довел дори до физическа конфронтация. Двамата се скарали заради правата на песента Zero to 100 и се говори, че Диди го е ошамарил по време на спречкването. 50 Cent е може би един от най-големите критици на продуцента Диди. Доста често той публично обвинява Компс, че е измамил много изпълнители в своята Bad Boy Records и че се възползва от славата на Notorious B.I.G. за собствена облага. P. Diddy е смятан за един от най-богатите хип-хоп артисти в целия свят, с нетна стойност надхвърляща $900 милиона. Основните му източници на доходи са, разбира се, музикалната индустрия, модата чрез компанията си за дрехи и бизнесът с алкохол чрез неговата водка. Всичко това обаче, скъпи приятели, е на път да се сгромоляса и то жестоко, въпреки славата и парите, защото Диди беше арестуван на 17 септември тази година и срещу него има повдигнати стотици обвинения по няколко различни направления. От трафик на хора с цел сексуално робство, през заплахи и изнудване, чак до насилие над жени. Във втората част от това видео ще видим какво се разкри за него. Само да ви кажа, че може да ме подкрепите в това, което правя, използвайки моя линк от Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ардес е The Clashers. Сериозните проблеми за Диди започнаха миналата година, когато в интернет изтече старо видео от охранителни камери на хотел. На него се вижда как Диди рита и влачи за косата приятелката си Каси Вентура. Според жертвата, Диди е платил $50 000 на хотела видеото да не бъде качено. Но в крайна сметка попада в ръцете на CNN. По-късно тя завежда дело срещу него за системно насилие и други извращения, за които не мога да спомена или покажа по чисто морални причини. Армията от адвокати на хип-хоп звездата обаче се постара да потулят случая и сключиха извънсъдебно споразумение с Вентура, която оттегли обвиненията си, след като получи няколко милиона долара обезщетение. Това цялото нещо обаче още повече привлекло вниманието на ФБР, които и без това вече следели Диди с години.
Арестът му от миналия месец е по толкова много обвинения за престъпления, извършени между 2008 и 2024 година, че няма да ми стигне времето да ги изчета всичките. В момента го грози доживотна присъда, но Диди естествено отрече всички обвинения и се опита да излезе под гаранция от $50 милиона. Съдът обаче го остави в арест. В историята си рапърът постоянно се е измъквал срещу огромна сума пари, но този път май няма да му се размине. ФБР обискира дома на рапъра в Майами, където в тайни тунели и подземия бяха открити наркотици, оръжия и 1000 бутилки бебешко олио. Оставям на вашето въображение за какво се е използвало то. За да не последва съдбата на Джефри Епстин, чието престъпления направо си бледнеят пред тези на Диди, рап звездата е наблюдавана денонощно в затвора. Припомням, че Епстин беше този с островът на удоволствията, който обаче беше открит мъртъв в килията си в Ню Йорк през 2019, като официалната версия е самоубийство. След като властите арестуваха Диди и повдигнаха обвинения, срещу него се натрупаха и 120 други граждански дела, които, по думи на адвоката на пострадалите, ще шокират обществото, щом бъдат оповестени публично. Жертвите на сексуален тормоз включват някои известни личности, като например Джастин Бибър, който е бил само на 11 години, когато Диди му посегнал. Бибър е станал жертва на извратените фрик-оф партита на Диди в детска възраст, което може да обясни проблемите му с алкохола и наркотиците и странното му поведение преди да се подложи на лечение. След ареста започва да изкачват много видеа и намеци за случилото се. Мен лично ме отврати, че най-младата жертва на въпросните фрик-оф партита е било 9-годишно дете, което според адвоката Бъз Би било нападнато от самия Диди. Рапърът му обещал да стане звезда, ако направи това-онова. Въпросните фрик-оф партита на Диди започнали още през 1998 година като продължение на белите му партита. Авторите, така да ги наречем, се пренасяли в закрити помещения и там се започвало с наркотиците и извращенията. Някои партита продължавали с дни. Повечето от тези тайни събития били заснемани от скрити камери и всеки присъстващ бил предупреждаван, че ако пропее нещо на властите, за него ще лъсне унизителен запис в медиите. Така Диди е изнудвал и жертвите, и гостите, които буквално попаднали в капан. С годините партитата му започнали да бъдат посещавани не само от високопоставени лица в музикалната индустрия или бизнеса, ами и от политици. Те изисквали, как да кажа, млади лица под 18 години за компания. За това свидетелства и рапърът Usher, който попада на едно от тези партита, когато е само на 15 години. Жертвите били опоявани без тяхното знание или на сила и били карани да изпълняват всички молби на гостите на Диди и на самия него. Отново, по морални причини няма да споменавам какво точно се е случвало, но всички те си мълчали заради записите, които Диди държал. Говори се, че правителството отдавна е знаело за тези престъпления, но тъй като гостите били някои високопоставени политически лица, си затваряли очите. Сега е интересно още кои имена ще бъдат намесени, но властите естествено си мълчат, докато трае разследването. Някои от известните гости на въпросните фрик-оф партита са Опра Уинфри, Доналд Тръмп, Парис Хилтън, Леонардо Ди Каприо, Джастин Тимбърлейк, Кардашианите, Марая Кери, Бийонсе и Джей Зи. За сега все още няма обвинения срещу никой от тях, но да видим. Две имена обаче така изпъкват и се гледат под лупа. Това на Джей Зи и на Бийонсе, които са били изключително близки на Диди. Смята се, че и двамата са активни съучастници в престъпленията му и в момента се покриват. В социалните мрежи има твърдения, недоказани за сега, че Диди и Джей Зи са замесени в смъртта на Алая, която набирала страшна популярност и заплашвала да засенчи приятелката на Джей Зи Бийонсе. В общественото пространство циркулира и друго интересно обвинение, което вероятно ще бъде разгледано по време на следствието срещу рапъра. Смята се, че той и Джей Зи са насилили Риана с цел да я сломят и тя да подпише договор с лейбъла на Диди.
Отделно се смята, че Диди е замесен дори в ликвидирането на Майкъл Джексън и Left Eye от TLC. Фенове смятат, че намек за убийството им от Диди се крие в песента She Knows на J. Cole. Разбира се, това всичко са само предположения. Съдът с години ще разглежда доказателствата и ще разпитва жертви. Някои други звезди също са намеквали за престъпленията на Puff Daddy, макар че не са ставали негова жертва, или поне така се предполага. Сред тях са Eminem, Kesha, The Weeknd и 50 Cent, който никога не е криел, че не може да понася P. Diddy и го смята за абсолютен престъпник. Събитията около P. Diddy имат потенциал да се превърнат в скандалът на десетилетието, особено ако властите решат да разкрият публично това, което се съдържа в тайните записи. Всяка седмица, че дори и всеки ден, излизат новини за нови и плашещи неща. Делото толкова много нашумя, че започна дори да се използва в предизборната напревара в САЩ. Медиите, близки до демократите, напомнят за контактите на Доналд Тръмп с Puff Daddy, макар че през 2020 година рапърът подкрепи Байден. По последни данни, може би най-близко до истината е бодигардът на Puff Daddy от 90-те с името Gene Deal, който е цитиран от Daily Mail. Според него арестът е свързан с корупционен скандал на много високо ниво в политиката и че цялата история е по-голяма от самия Диди. Каквато и да е истината зад кулисите, факт е, че ако бъде признат, Диди може да получи доживотна присъда и да изкара няколко десетилетия зад решетките. Това е малко подобно на колегата му Ар Кели, който през 2022 получи 30 годишна присъда, също за насилие. Мащабът на скандала е толкова голям, че вече има специални подразделения на известни сайтове, които се занимават с новини около него. Всеки ден се публикуват интересни работи и делото със сигурност ще продължи дълго. Дайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, а пък случайно, ако ви се гледат и други факти, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!